Във всяко начинание с земята, човек получава много повече, отколкото търси. Това, което изглежда трудно, нашите машини правят с лекота. Техническия напредък в земеделието е решаващ фактор за производителността в световен мащаб. Селското стопанство и ключовата му роля – индустриалната революция. В природата нищо не е излишно. Обгрижваме. Разбираме. Нима Агро – източник на богатство от корените на земята.